Здравейте, хора! В днешното видео имаме нов гост, Кола Колев. Аз съм негов абонат, лайквал съм му всички видеа и съм написал един коментар единствен. Давай, продължавай видео. И днес да пробваме тези бомбони Юмигън. Те са някакви морковчета. Някакви моркови. Така. Колко и даваш? Не са някакви... Не са с пълнещ, не са с нищо. Пет от... Дай, аз да пробвам. 5-10. 5-10. Добре. Не са толкова вкусни. Не си дайте парите, въпреки че струват сигурно някакъв... Това и нещо, да, вижте бомбона. Вижте бомбона. То на вид изглежда добре, ама... На мен ми давам и 10. 9 от 10. Стават, ама не са нещо, кой знае какво. До следващия път и гледайте, абонирайте се и лайкайте видео и коментирайте.